Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват. Владимир Георгиев повдига няколко въпроса, свързани с изпреварването с обиколка, като се интересува от това дали пилот, който е затворен с обиколка, винаги при всички обстоятелства, доколкото разбирам наобщо въпроса, трябва да пропусне лидера, евентуално намиращия се зад него пилот. Какво се случва, ако те си разменят позициите, ако примерно лидера спре в бокса и отново излезе зад пилота, който вече е изпреварил с обиколка? Бих могъл да обобщя отговора така. При всички случаи пилот, който е затворен с обиколка или е на път да бъде затворен с обиколка, било от лидера, било от пилот, който се намира в обиколка по-напред от него, той е длъжен да го пропусне. Значи, модерните правила във формулата не позволяват никакъв начин, по който пилот, който е с много по-ниска скорост, вече на път да бъде затворен с обиколка, да опита да запази позицията си. Веднага му се показват сини знамена, ако не отвори пистата, знаете, идва предупреждение, след това може да настъпи наказание. Независимо от това, че примерно той може в следващ етап да мине отново пред лидера, пак в следващите два завоя той трябва да го пропусне пред себе си. Просто няма никакво право да се защити и да се бори с пилот, който се намира реално в почти една обиколка пред него. Тогава, когато бъде настигнат, той е подлежи на затваряне с обиколка. На времето имаше много варианти, при които пилотите се бореха с лидерите, оставяха на пистата, можеше да се създаде някаква интрига или вариант, при който примерно втория да настигне първия, да се опитват заедно да изпреварят пилот с обиколка. Сега правилата са много стриктни и по никакъв начин, независимо от това лидера дали е за теб два пъти, три пъти, дали е минал през бокса, изобщо какво се случва, ти не можеш да се защитаваш, ако той е пред на така на непосредствена близост за тебе. Независимо дали той си е сменил позицията с втория и по какъв начин изобщо са се развили събитията. Това се следи много по-ясно, много по-точно с GPS графиките в формулата. Маршалите получават постоянни сигнали от рейс контрола и няма никакъв начин просто нещо да се случи в тази посока. Не е задължение при всички обстоятелства. Няма вариант, при който той да може да пази позицията си тогава, когато е настигнат от лидерите с по-добра скорост. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.